Здравейте хора, аз съм Журака БГ и ще направя един много малък кратък клип да ви покажа как да използвате бавникам и ако искате да се чувате вие, как да си навесите микрофона. Така, значи влизате в видео, настройки, правите го повярно така, направите така, тук е окей. Когато ви не е изключено, включите това. Тук не пипате нищо. Тук настройки. И цъкате на този микрофон нива и трябва да е до макс. Когато е до макс, тук е окей. Също така това важи и за това. Тук е окей и сте готови. Също така искам да ви покажа, когато не знаете къде се запазват вашите клипове, тъкате отвори, приобщи, отвори и ето, показва ви всички видеоклипове, които сте правили. Надявам се да съм ви помогнал с нещо, ако е така, харесайте клипа, абонирайте се за мен и до скоро.